Окей, тук имаме табло с уреди. Това е температурата на маслото, това е волтажа на батерията, дали зарежда, това е температурата на водата и това е налягането в мотора на маслото. Това са RPM, оборотите, голямото, и това са скоростта, с която се движиш. От тая страна на таблото имаме налягането на въздуха, което трябва да е над 100-125. Имаме за фюела, за дизела колко ти е пълен резервоара. И това е спирачките на трака и спирачките на трейлера. Две табла за спирачките. Това тук е за когато вземеш товар, показва колко ти тежи общо взето товара, но е приблизително. Никога не е точно, но общо взето на този камион трябва да бъде някъде около 60. Ако мине 60, значи си тежък. Аз това го знам за този камион. И това е. Тук има на спирачките, паркинг спирачка за трейлера, за ремаркето, паркинг спирачка за камиона. И тук това са вече за топлината вътре в кабината, различните позиции за стъклото, когато е за краката и така нататък. И това е силата на целия фен. Тук е само един бутон, от тия 4 не работят, само този работи. В смисъл, тия 4 са допълнителни, ако има нещо да се включи на тях, но нищо не е включено. Това е за аварийните спирачки, когато спреш някъде отстрани на пътя, трябва да го пуснеш. И общо взето това е. Това е за светлините, на паркинг светлините, когато са на къси, дълги и така нататък. И общо взето това е всичко на това.